Кая. На Кая. На Шана дай. На Шана дай. На Шана. На Шана и дай. Викни Шана и дай. Браво! Филип, дай на Чарли. Дай. На Чарли дай. Дай. На Чарли дай. Взе ли ти го Кая? На Чарли му дай, мамо. На Чарли. Къде е Чарли? Филип, дай на Чарли, мамо. Дай му на Чарли. На Чарли дай. Нора, махни се оттам. Филип, вигни Чарли му дай. На Чарли го дай, мамо. Така. Дай на Кая. Браво!